При подписването на договора, старши брокера винаги носи една купчина договори. Той бърза да се срещне с наемодателя и наемателя. Попълва адреса, срока, наема и депозита на 3 договора. Наемодателя и наемателя попълват личната си информация и тогава подписват. И най-накрая процесът по подписването е завършен. След това той се втурва към друг клиент. Повтаря същия процес отново. Подобен процес на подписване е толкова изтощителен. От друга страна, младши брокера рядко излиза навън. Тя завършва процеса по подписването с клик върху таблета. Тя попитала старшия брокер: защо продължаваш да обикаляш за подписване на договор? Rent Package. Подписвам договори без да излизам. Спестява време на мен, на наемодателя и на наемателя. Просто добавете имейла на наемодателя и на наемателя. Изберете шаблон за договор. Всеки път, щом подпишете договор, системата автоматично ще извади адреса, периода на договаряне, наема, депозита и имената на наемодателя и наемателя. Могат бързо да се генерират и изпращат персонализирани договори. Няма нужда от инсталиране на софтуер. Наемодателя и наемателя получават имейл и просто подписват. И накрая трите страни получават договора, когато е подписан. Не е ли лесно? Няма нужда да попълвате информация няколко пъти. Имате поумен избор. Версия на споразумението за управление на собственост е налична сега. Rent Package улеснява проблемите около подписването. Споделете този по-добър метод за подписване с брокери около вас. Влезте сега за безплатно демо. Нека заедно бъдем умни брокери. Приветстваме ви да коментирате и споделите проблемите, които срещате, когато управлявате имоти и подписвате договори за наем. Кажете ни и коя функция ви харесва най-много.